3 упражнения, които са подходящи за ден бутащи, ако правите тренировъчен сплит, бутащи, дърпащи и крака. Започвам с средна лежанка. Съветвам ви да стартирате с горна, долна или средна, спрямо това, коя част на гърдите ви е по-слаба. По-логично е да напъваме повече на по-слабите части, 4 по 10. След това Арнолд прес и прав. Много е важно да контролирате пусканията надолу и горе да не удряте дъмбелите. Контрола е нагоре и надолу. Не се засилвайте, контролирайте тежестта. Отново 4 по 10 за предно и средно рамо. И тук предно рамо, повдигане с въжетата, както виждате. Има постоянно напрежение, не е със свободна тежест. Отново 4 по 10. Изпробвайте ги, пишете в коментарите какво мислите и се абонирайте за подобни видеа.